Теса представя покриване на закрити участъци, лента за боядисване за професионалисти. Теса 4307, лента за боядисване. За прецизно боядисване на ръбове и прави линии, човек не само трябва да има големи умения, но също така и подходяща лента за боядисване. В сравнение с стандартните покривни ленти, лента Теса 4307 е професионално решение. Тази фино крепирана хартиена покривна лента с лепило от естествен каучук се отличава с по-добра начална лепливост, по-висока устойчивост на скъсване и по-прецизно боядисване на ръбове. Тя се характеризира с голяма адхезивна сила, дори и при покриване на големи участъци. Лента 4307 е специализирана за използване на закрито до 7 дни и е подходяща за всякакъв вид боя. Теса 4323 – покриваща лента. Теса 4323 е фино крепирана хартиена покривна лента с лепило от естествен каучук с добра адхезивна сила и устойчивост на скъсване. Лентата се препоръчва за всички видове бои за закрити помещения до 3 дни. Съвет: след като боята изсъхне, лентата трябва да бъде отстранена от боядисаната повърхност. Този продукт е подходящ за общо ползване, обезопасяване на повърхност, слепване, запечатване, монтиране, обвиване с лента на леки пакети и така нататък. Покривна лента Теса 4333 Precision Mask Sensitive. Деликатните повърхности, като например висококачествени тапети, ценни мебели, дървени рамки на врати или дори прясно боядисани повърхности, изискват специална защита по време на бояджийските работи. Покривна лента Теса 4333 Precision Mask Sensitive – това е решението на Теса за защита на деликатни повърхности при покриване на закрити участъци. Високото качество и плоският основен материал правят продукта изключително съобразен за различни повърхности. Постоянна, нежна адхезивна сила гарантира перфектна адхезия към чувствителни и важни повърхности. Покривна лента Теса 4334 Precision Mask. Лента Теса – стандартна лента. Покривна лента Теса 4334 Precision е подходяща за всички задачи, които изискват особено ясно, прецизно боядисване на ръбове. Състои се от екстра тънка и здрава хартиена основа, покрита с акрилно лепило. Характеризира се с висока еластичност, а леко прозрачната база позволява лесно позициониране на лентата. Тази тънка, но здрава самозалепваща хартиена лента може да се използва за защита на врати, прозорци, парапети и мебели или стенни декорации. Лента Precision Tesa 4334 залепва към различни повърхности като стъкло, алуминий, твърдо ПВЦ и дърво. Благодарение на комбинацията от специален основен материал и специално разработено лепило, тази лента може да бъде отстранена до 5 месеца след прилагането й в закрити помещения. Това позволява множество работи само с едно покритие. Теза 4368 Easy Cover Universal. Преди започване на каквато и да е бояджийска работа, си струва да обезопасите повърхностите, които не трябва да имат контакт с боята. Теса 4368 Easy Cover Universal е перфектно 2 в 1 решение за покриване и защита на големи участъци на закрито. Тя е комбинация от щадящ околната среда HDPE филм и леко крепирана адхезивна хартиена лента за боядисване. Easy Cover 4368 успешно преминава изпита по всички стандартни ремоделиращи работи в закрити помещения. Тя дава възможност за точно и сигурно фиксиране на плоски повърхности, като цокли, первази, врати и прозоречни рамки. Релефният филм предпазва от протичане на боя по защитените повърхности и осигурява чисти резултати с право боядисани ръбове. Теза Easy Cover Universal се препоръчва за вътрешни помещения до 7 дни. Теса 60099 лента от фибростъкло за съединяване на гипсокартон панели. Благодарение на много здрава и плоска стъкло-фибърна мрежа, Теса 60099 лента от фибростъкло осигурява стабилна и постоянна връзка между гипсокартон панели. Полезна при ремонти, запечатване на отвори или пукнатини. Добра адхезия, съчетана с много добра якост на опън, дава възможност за гладко свързани повърхности с дори еднократно прилагане.
Тя залепва здраво, дори към прашни повърхности. Лентата от фибростъкло осигурява спестяване на време, поради бързото изсъхване на тънкия слой пластир и позволява възможност за незабавно боядисване върху повърхността. Отвори и пукнатини не трябва да се замазват преди прилагане на лентата.